Здравейте! Вие сте в онлайн обучението "Безопасност и здраве при работа на практика". Ще ви бъде представен безплатен урок за работа с видеодисплеи, в който ще се запознаете с основните рискови фактори при работата с видеодисплеи и тяхното въздействие върху здравето на работещите. Урокът ще ви бъде представен от мен, доктор София Евстатиева, специалист по трудова медицина. Урокът е специално разработен за обучителния сайт на най-големият български блог за безопасност и здраве при работа отговори.info. Изискването за извършване на обучение за работа с видеодисплей нормативно е поставено в Наредба № 7 от 2005 година за минималните изисквания за осигуряване на здравословни и безопасни условия на труд при работа с видеодисплей. Нека ви припомня основните участници в работата с видеодисплей, а именно компютърът, работещият, работната среда. В последните години компютърът стана необходима част от нашия живот, както в работата, така и в забавленията ни. Независимо от улесненията, които той ни предлага, неправилното взаимоотношение между компютъра и работещият с него може да предизвика здравословни проблеми. В урока ще ви запозная с възможните проблеми за здравето, които могат да възникнат при неправилна работа с компютър, кои са причинителите на тези проблеми и как можем да направим работата с компютър по-здравословна и по-безопасна. Първият прицелен орган, който може да бъде засегнат при работата с видеодисплеи, е зрителният анализатор. От какво най-често се оплакваме при работата с компютър? Чувствам очите си изморени. При продължителна работа ми се замъглява текста, понякога получавам двойни образи. Усещам сухота в очите, често се зачервяват, сърбят ме, на моменти ме дразни светлината, понякога трудно фокусирам образите, често ме боли главата. Кои са главните действащи лица, които предизвикват тези оплаквания? От блясъците или отраженията в монитора, поради неговото неправилно разположение спрямо източниците на светлина, недобър избор на източниците на светлина, продължителната работа с видеодисплей, незабелязани и некоригирани рефракционни аномалии или дисбаланс между двете очи. В обученията за работа с видеодисплей, които провеждам, обяснявам по-подробно какво представляват рефракцията и акомодацията, както и какви са рефракционните аномалии. Но все пак, как можем да оптимизираме взаимодействието между нашите очи и компютъра? На първо място да се погрижим за нашите очи. При възникване на проблем да потърсим помощта на специалист и да коригираме при необходимост своето зрение. Да намалим отблясъците по екрана, като го разположим подходящо спрямо източниците на светлина. Освен това, ако използваме очила, то те задължително трябва да са с антирефлексно покритие. Да не забравяме да мигаме, да движим очите си. При необходимост, ако много изсъхнат нашите очи, можем да използваме изкуствени сълзи. Втората голяма група здравни проблеми при работа с видеодисплей са така наречените мускулно-скелетни смущения. Това са смущения, за които работната среда и извършването на дейностите допринасят в значителна степен или които се влошават от условията на труд. Мускулно-скелетните смущения могат да засегнат сухожилия, стави, мускули, нерви, кръвоносни съдове, дори и кости. При работата с компютър често срещани мускулно-скелетни смущения са карпален тунелен синдром, състояние на дискомфорт, причинено от притискане на единият голям нерв на ръката, медиалният, под връзката на карпалния канал от вътрешната страна на ръката над китката, синдром на Гийом, притискане на другият голям нерв на ръката, лакътният, в областта на китката, щракащият пръст или така наречения пружиниращ пръст, проблем, който възниква при движение на свиване и изправяне на пръста, като движението спира внезапно, след което е необходимо известно усилие, докато препятствието се превъзмогне. Оплакванията са от болки в основата на засегнатия пръст и от неговото блокиране. Болки във врата и гърба, болки в раменете, от временни до постоянни болки, които първоначално се появяват при заемане продължително на определена поза, но постепенно стават постоянни, могат да засегнат мускулите и сухожилията. Причините за възникване на мускулно-скелетните смущения могат да бъдат продължителното заемане на определена статична поза, особено когато някой от елементите на работната среда не е подбран или не е разположен правилно, повтарящите се движения на малките мускулни групи на пръстите на ръцете при работата с клавиатурата и мишката, заемането на лоши работни пози при работа с компютър и недобро разположение на аксесуарите на работното място, използването на повече сила при извършването на иначе рутинни действия, контактен стрес, психосоциалните фактори на работната среда, нерационалните режими на труд и почивка.
Важно е да знаем и да запомним, че мускулно-скелетните смущения са резултат от комбинираното въздействие на изброените фактори. Ето защо едно от важните значения при работата с видеодисплей за превенция на мускулно-скелетните смущения има дизайнът на работното място. Като в работното място с видеодисплей участват работните повърхности на бюрото, работните повърхности на стола, на работната мебел. Участват клавиатурата и мишката, мониторът, телефоните, документите, както и често пренебрегваните други аксесуари, като химикалите и моливите, например. За добрата ни работна поза от основно значение е оптималното разположение на монитора, клавиатурата, мишката и документите. Не на последно място какъв е столът, който използваме, какво е бюрото, което използваме. И ако всичко е последен писък на ергономичния дизайн, нека не забравяме, че главното действащо лице все пак е работещият. Научете се да чувате своето тяло. Ако започне да ви понаболява гърба, врата, вие най-вероятно не работите в добра за вашето тяло поза. Не бъркайте отпуснатата работна поза с комфортната за вашето тяло работна поза. Само за минута си представете как би се почувствал вашият гръб след около 30 минути въвеждане на текст или данни в тази отпусната работна поза. Същите въпроси можем да отнесем и при използването на мишката и клавиатурата, начинът по който опираме китките в бюрото или лактите на облегалките на стола. Тъй като неправилното подпиране може да предизвика контактен стрес и изброените мускулно-скелетни смущения на китката. Нека стъпка по стъпка прегледаме виновниците и какво можем да направим, за да престанат да бъдат те заплаха за нашата мускулно-скелетна система. Столът. Облегалката му да е подвижна, за да осигури опора на кръста малко под нивото на колана и същевременно да поддържа гърба изправен. Стъпалата ни да опират цели в пода. Ако това е трудно постижимо, добавяме подложка за крака, която да осигури това. Мониторът е препоръчително да се разположи на около 60-70 см разстояние от очите, на нивото или малко по-ниско от нивото на очите, за да се избегне продължителното статично натоварване на врата под определен ъгъл. Височината на бюрото трябва да осигурява разполагането на клавиатурата и мишката близо една до друга и на височината на лакътя, като клавиатурата и мишката е добре да бъдат снабдени с меки подложки, за да се предотврати продължителния контакт с краищата на бюрото. Освен това, трябва да бъдат разположени така, че да не се получава изкривяване на ръцете в областта на китката. Подходящо е мишката да се избира в съответствие с големината на длънта на работещия и да има така наречения лек супинационен ъгъл. Подробни характеристики за тези аксесуари давам в обучението на работодатели и работещи за работа с видеодисплеи. Когато работата ни включва и обработка на документи, особено преписването на такива на компютър, е добре да използваме така нареченият копи холдър или държач на документи. Препоръчително е той да се поставя пред монитора, най-добре между монитора и клавиатурата, и да има лек наклон към самия монитор, отново за да се избегне статичното натоварване на врата. И сега един често пренебрегван от потребителите си аксесуар – химикалът. Ергономичното усъвършенстване на този древен инструмент е достигнало космически висоти, но в претоварянето ни ежедневие не ни остава време да потърсим ергономичния химикал. Затова моят съвет към вас е: научете се да използвате химикали с дебела гумирана дръжка, така че да намалите стреса на мускулите и сухожилията на ръката. И да не забравяме какво можем да направим самите ние за превенцията на мускулно-скелетните смущения, а именно да правим упражнения. Подробно за видовете упражнения, тяхната последователност и начините на извършването им давам в обучението на работещи за работа с видеодисплей. И нека се припомним как би трябвало да изглежда идеалното работно място с компютър. Правилният стол, правилната височина на работните повърхности, правилното разположение на клавиатурата и мишката, правилното разстояние между монитора и очите и съответно ако има държач за документи. Но, както споменах в началото на този урок, има и трети елемент при работата с компютър, който не може да бъде пренебрегван при създаването на комфорт при работата с компютър. Факторите на работната среда. Неизменен спътник при работата в офис и с видеодисплеи са психосоциалните фактори, които оказват неблагоприятно въздействие не само на психичното ни, но и на физичното ни здраве. Най-често с подобаващо място при проявата на мускулно-скелетните смущения. Тук се включват взаимоотношенията ни с колеги както по вертикала, така и по хоризонтала, удовлетвореността ни от работата, съдържанието на работните ни задачи, сроковете за изпълнението им и други.
Видовете психосоциални фактори и тяхното влияние върху физическото и психичното ни здраве разглеждам подробно в обучението за психосоциалните рискови фактори и тяхната превенция. В една офисна дейност факторите, които могат да представляват неосъзнат риск при работата с видеодисплей, са от групата на физичните фактори. Това са и факторите, за които законотворецът е указал съответни норми. Осветление. Но освен достигането на съответната норма, е важно осветлението и да е подходящо и такова, че да няма отблясъци и отражения в монитора и работните повърхности. Микроклиматът, с неговите три основни характеристики – температура, относителна влажност и скорост. Шумът. Като източници на шум могат да бъдат както вътре, така и вън. Вътре повече работни места в едно работно помещение, наличието на матрични принтери, влизане и излизане на повече хора и други. Отвън строителни дейности, транспорт, недобра шумоизолация все пак и на прозорците. И един фактор, който не се радва на особено внимание при оценяването на рисковете при работа с видеодисплей – качеството на въздуха на работното помещение. Иначе ергономични работни места, модерни помещения са спазени всички изисквания на нормативната уредба от към физичните фактори, успешно управление на психосоциалните рискови фактори, а работещите продължават да се оплакват и не се чувстват комфортно. Те могат да страдат от така наречения синдром на болната сграда. Повече информация за този синдром давам в презентацията, посветена на синдрома на болната сграда, присъщ на модерните бизнес сгради или на недостатъчно добра поддръжка на офис обзавеждането. И в края на нашия урок се надявам да сте стигнали до двете основни правила при работата с видеодисплей, които всъщност не се отнасят само за този вид дейност, а за всяка трудова дейност, тъй като по-голямата част от активния ни живот прекарваме на работното място. И правило номер 1 – работете удобно, работете така, че вашето тяло и вашият ум да се чувстват комфортно. Ако не искаме работата с видеодисплей да не създава проблеми със здравето, правило номер 2 е създаването на комфорт при изпълнение на нашата работа. И нека да запомним двете правила – да работим удобно и да работим комфортно, тъй като комфортът на работното място винаги е печеливша ситуация. Ако имате въпроси, можете да ги зададете в мястото за коментари под темата, като молбата ми е въпросите да са свързани с представения от урок, в който ви показах кои са участниците при работата с видеодисплеи, основните рискови фактори за вашето здраве и начините, по които успешно можете да направите работата с видеодисплей по-безопасна и по-здравословна. В този безплатен урок бяхте с мен доктор София Евстатиева, специалист по трудова медицина и онлайн обучението «Безопасност и здраве при работа на практика».